Dragon Gamer! Скоро съм Анил и сега ще играем Minecraft и нали ще покажа как се казваше Мингеймс с главите просто и сега само трябва да се намеря джойстика и идвам. Сега хора, идвам. Готова хора. Let's go. Също дайте лайк, абонирайте се, опушките и започваме. Play Gaming Games. Трябва да пусне бото и ще покажа как можете, нали, да вземете същите глави и това ще го покажа просто от този клип. Също, моля да се дайте лайк, абонирайте се, ако още не сте. Също, нищо просто. Сега, да видим. Първото нещо, те трябва... Лак. Просто нещо, дето ще направите е просто. Спомням се тук някъде. Просто, нали, виждате, тук има много работи хора и сега най-лесното нещо е просто е това. Вижте. Просто отваряте на той и той точно като спамите на жълтите блокове, блокчета, нали, има там горе и на гол с блоковете точно пред тях е и нещо и сега просто хора той бутон на къде так, наснахе го и имам вече скелетон главата. Yes. Сега да видим скелетон. Това беше най-лесното. После сега отиваме при лък. Да това трябва лък и такова стрели. Това ще го вземем. Так. Взехме го дори. И на камерата. Да не виждате. Не знам. Ама да не виждате. Сега, както виждате, взех аз лък, бо и аро. Взех това и сега вижте. Както виждате, отивам точно пред това чудо. На скелетоните точно пред него има едно нещо. И там трябва да го оцелите точно так. И става. Сега, айде бе. Сега тук отваряме така. Да, ето и това е. Скелето! Видите скелетън главата. И това се и да. За сега имаме две чеки от главите. И това е още едно има. Това малко трудно се оцелва. Не знам, според мен е малко трудно се оцелва. Той точно е там някъде си. Може да оцеля. И тук някъде е бутона. Един бутон има тук някъде. Ама ако мога да го стигна, бе. Аре, Аре, 15 часа по-късно. Падна. Това, нали, просто глава на човек, дето в скиновете трябва да покажа общност така, дето това дето го трябва малко да покажа на Стив, главата е това, просто така и също идва сега, от тук вижте, тук, нали, при видите скелетон главата, има една врата, отваряме и после отиваме в събата нагоре. Сега виждаме тук работи. Сега първо трябва ти
тук трябва те да ги местим, нали хора, ще те да ги местим и ще намерим място и сега ще отидем на някъде и ще го погледнем как са, нали, как са, малко да свърля това. Ето как са, чамъкте малко да пие на вода. Винаги водичка хора. Сега, къде бях? Отворите вратата и той е точно пред Голден блока е точно от тук, нали? Едно нещо ще видиш, от тук, както виждате, от тук те отивам някакви работи, нали? Тук има така. От това ли ще го разберете хора? Хора, от това ще го разберете хора и също хора, ако отворите това, ако натиснете не става. Не става. Само се. Ако дръпнете този бутон с L2, като дръпнете, натиснете, т.е. от тук така, вижте, от тук там сме минали от тук и отиваме, на маса после тук отиваме, от тук скачаме на тук, после от тук и това се отваря. От този дръжката се отваря това чудо. Това чудо го няма зато ви. Тук влизаме, тук отиваме и да хора, виждате. Сега показва, дай на меча как да е при мечовете, алостаята на мечове. И ние сега те ще го направим. Нали, от тук те ще го направим така, чамърко. Така май трябва да го направим. Сега отиваме при Iron Mage. Iron Mage, нали, от тук отиваме, нали, пред мечовете има една врата. Тук, нали? Отваряме я. Отиваме и спираме, така клякаме с R3 клякаме, после го отваряме и после и това трябва да го отворим. Така правим, после хора. Тук отиваме и нали, от тук тъй го правим. Сега от тук трябва да скочим до тук и това го направим. Сега хора, от тук, не, чакай, къде отиваме? И точно тук показва Iron Mage. И значи и ние трябва да го направим така. Както показва, сега да се върнем от тук, да свършим направим тук. Сега отиваме тъй, тук отиваме и правим отиваме при мечовете. И го правим тъй. Да. И последното ми остана Golden Sword и някой откъде ще го вземе, откъде може да е. Така, отиваме от тук, си минаваме така и после стигаме, къдещо място е? Май? Не, къде бе? Забравим. Ето. И тук стигаме и после скачаме, хоп, вижте. От тук с L3 го помпаме напреде, джад и скачаме. Просто. И после натискаме Enter. И те става хора просто. Хикс, т.е. Хикс. После тук гледаме Golden Sword. Golden Sword те трябва да го правите и после да отидем при стаята на мечовете. Сега пак отиваме. Това как да направим и... как беше? Как беше? Вау! Готово. И това трябваше... те да го направите Diamond меча. И това трябваше... те да го направите и това надолу. Това трябва да го запълните, нали? Ето... пак го показвам. Да, и може... запълнете... просто трябва да... не мога да говоря. Да запълните пътя и още отидете и ще погледнете и после се отваря етавата. Можете... От тук отваряме честа и бам! Зомби хат. После може от тук да отворим вратите, направо по-близко да е. От тук отиваме. После има още за... Нали виждате?
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 глави. Ама трябва още една да има. И той е на крипъра. Разбира се. На крипъра главата и той се взема ете. Виж, чак. И вие мислите, че аз ще отида от тук натам? Не, нали те? Вижте. Това се е нищо. Пам! Влизаме тук. И това тук... Ох, чай. Ой! Какво става? От тук хвърляме нещо си. Там го ставаме. И после влизаме и... Чакайте малко да ви покажа. Вижте какво става тук. Както виждате, тук има нещо. И там има левър. И вече се отвори една такова. А като хвърлиме, това го отваряме и после отиваме вече. Вала, ето, отворихме вратата. Вала! И сега ще седим на крипа на главата. Откъде ли? Откъде? Тук някъде няма. Чуем на... Тук... Босаме... Натискаме с... L2 натискаме... Ето е бутон и... Па! Така, това... И също да ви кажа, моят канал се казва Drown Gamer и да... Drown Gamer се казва моят канал. Аз се казвам Анил и да, това е... Това е и също видра главата и скелетон главата и това. Имаме. Също това е просто много хубаво. И тия са главите, както виждате, нали, и да. Отворихме всичките врати просто хора. Не са айрон, всичко отворихме просто хора. Дайте лайк и абонирайте се, ако още не сте. Също, ако искате, нали, да... Ако искате още клипове, нали, просто дайте лайк и също абонирайте се, ако още не сте. Също хора, пак го повтарям, знам. И също хора, ако искате да погледнете другия клип,